Здравейте! Ние сме две български момичета, които искаме да направим света по-добро място за живеене. С помощта на хора и ученици от град Шумен ние събрахме 467 лева. Ученици от професионална гимназия по икономика, ПМГ, езикова и САВА ни помогнаха това да стане реалност. С тези пари закупихме храна, която пакетирахме в пакети и раздадахме на социално слаби и бездомни хора. Благодарим ви, че бяхте съпричастни. Благодаря. Просто благодаря. Благодаря ви. Желая на всички деца, в цялото училище, родители, учители, всички хора, добри на този свят, да бъдат живи и здрави. Трябва да сме по-добри. Възпитаният човек да умее да уважава майка, баща и други хора. Всички. Благодаря ви за